45 и днеска ще ви покажа как да си направите клип от телефона без да ви е рутнат. Значи, първо влизате в Google Play и пишете Mobizen. Така. Само това. Теглите го, но аз съм изтеглил Mobizen за Samsung. Теглите го. Като го изтеглите, трябва да изтеглите и плагин за вашия телефон. За Samsung, за Alcatel, за Strater някакъв телефон. И това са плагините. Изтегляте го и го намирате във вашето меню. Моето е това. Вашето е същото. След това на мен тук ми се изписва Record the Screen, защото аз вече съм започнал видеото. А иначе, ако искате да почнете да снимате, цъкайте тук. Но обаче, тук са, ако искате да снимате за Clash of Clans, трябва да ви на 50. А ако искате да снимате, тук трябва да ви на Use, на Medium, на 20, на Record Audio. А ако искате да си чувате гласът, трябва тук да го цъкнете. И така, започвате да снимате. Може да се снима, но за Minecraft много не става, защото почва да се изключва и не става видеото. Сега, чао от мен, не забравяйте да харесате, да коментирате и ако искате да правя още клипове, ми пишете. Аз правя клипчета и за игри.